Така че ще я послушам името да е Християна. И музикантите също са от Царево. Името. Именика също от Царево. Така че оставаме на името Християна. Шунто, ало, Християна! Шунто, ало, Християна! Шунто, ало, Християна! То, ало, Ичко! Дами и господа, искам да ви обявя само, че кръстника наистина е кръстник, защото това му е 27-я път, ето е кръстник. Още 3 пъти за 30. Приемам 1 месец напред. Заявки 1 месец напред. И така, името на детето е Християна или специален поздрав за кръстника и кръстницата и неговото семейство. Моля, ключе от оркестъра. Камерата да мине там, защото ние не можем да стоим с гръб към хората. Айде, музика да продължава! Кръстник, уважихме те, селото уважи, благодарим ти, ама за без пари толкова. Това трябва да го знаеш. И така, нека кръстника да заповяда със семейството си, да извършим каквото трябва. Почваме с кръстницата. Тогава ще завършим на кръстника. Кръстницата дарява малката Християна с една градинска люлка. Нека е жива и здрава, тя и семейството й. Идва пак от кръстницата едно малко моторче, защото... Абе, няма да ви казвам, ама тя е моторка. И не иска да го казвам, ама... Моторка! Айде, няма. Пак от кръстницата една рокличка и спираме до тук. Давай, Ичко! Лута Кардион искам от тебе. Да чуем дали знаете азбуката. От кръстничката, от кръстницата, грешката е моя. Едно специално костюмче за есента. Още едно лятно костюмче за лятото.
Една ритънка. Ако обичат някой от мъжката рода, той да приема подаръците. Една специална кукла. Кукла Бейби. Три пликинца и спираме за тук и продължаваме с музика за кръстницата. Ако обичат родителите, може ли малко да приберете децата си, да могат и хората да гледат? Хайде малката, малко настрани, пак ще могат да гледате. Кръстницата продължава 3 чифта чорапи. Една много хубава панделка. 2 специални чаши. Една за нея, едно за братчето си, да не се карат. Тъй като аз за втори път викам и те за втори път са кръстници на това младо семейство и един специален подарък от кръстницата за таткото. Сестрата е моторка, но големият е бомба. И едни специални чехлички за плаж. Ключека на оркестър иска машината. Машина за кръстницата. От Икоро бомба сте му! Абе, бомба! Абе, това е най-короткото дете на селото, бе! Хайде, опита! Освен подаръците на малкия бомба, му дават и 20 лева. Хайде, черпиш. Сора заедно кахасли, хей! Хайде, на щастие. Благодарим на кръстницата. А къде изчезна? Поздрав за кръстницата! Беше от кръстницата. В момента кръстникът ми дава нещо, което аз не знам, сега ще го отваряме. Кръстник, ще го отваряш или аз отварям? Отваряме. Бе нещо специално. Бъркай, той ще излезе. Ого, камерата. Кръстникът дарява в едно много специално ковчеже едни златни обици за малката Християна. Нека е жив и здрав, той и семейството му. И понеже е от
големите върли играчи. Давайте чека помпа за кръстника. Облеклото, тази много специална тържествена рокля на принцеса е всичкото от кръстника и кръстницата. Нека са живи и здрави! И така, малкият кръстник Райко Бореца от Царево дава 50 лева за малката Християна да си купи нещо специално от него. Поздрав за Райко! Шампиона! Хайде! Пепа. И от дъщерята на кръстника Пепа от Царево дава и тя 50 лева на Християна да се купи нещо много специално женско. Гриби, лакови и такива работи. И памперси! Поздрав за малката Пепа! Нещо много бавно му идва. Дава 5 лева и иска специален царевски ключек. Малко трябва ковичите на страни. Благодарим ти, кръстник, от все сърце, от името на Славчо. Ама нека да видим и Славчо какво ще направи. Айде, кумечки си! За благодарно, че му приеха, те няма да не е благодарно, те са двойни. Щом на първото и на второто трябва. Нека продължат да правят децата и става. Няма проблем, кръстника е богат. И комисията дарява на Пепа една специална количка и блузка и гъщеризон, крякъзон. И една специална тениска за Бореца. Ние много уважаваме борците от това село. Още една, да има да смееш като се изпотяваш като тренировките. И едни късегащи даряваш трико. И още едни късегащи червени от ССК-то. И кичек за Бореца!
започва с едно нещо, не знам кое е, ама знам, че кръстникът е в ремонт. И му подарява един семейен подарък, скрин. Да слага вътре парите, да ги дипли и да стават кръстник. Моля, кючек за тия две млади семейства. Благодарим ти, кръстник. Хайде, дам ти думата. Много ти благодаря. Хиляди благодарности на това добро семейство. Докато продължават да правят деца, ако имат намерение, пак ще съм кръстник. Няма проблем. Ами аз ще продължавам да правя деца. И на тебе ще стана кръстник. Не се Така. Дай Боже от деца, ние сме богати на това, а сега малките дръбнете се черпят да виждат никой. И продължаваме по традицията. Нека заповяда бащата и майката на именичката Християна. Хайде, специален поздрав за най-новия пенсионер Колю. Кючек за Колю. Стояне с Добърцуков с Перобняса Пашко. Стояне, иди бе. Добре, специален поздрав на Стоянискина. Със семейството си. Айде оркестъра. Хайде, латте всички да вас снимат. Отка, брусук. Абе, Колю! Абе, къде си, бе? Млад пенсионер, много бързо почва да забравяш, бе. Така, музиката продължава, докато дойде Колю. Добре, музиката продължава, докато се появи Колю.